че няма подпунки. Вали, ти му пръска, избираш, че обаля. Ти му обаля. Вали. Аз нямам да мога да стирам тях! Не мога. Снимай! Стоп, вече се снимах, няма смисъл да се криеш. Искам да затворя обектива. Чакай. Каквото и... Дима снима. Камера! Хвана ти в изневяра. Пянката естествено човек! По-друго мога да прави! Хвана се сами си пи. Пашка! Дима снима. Чакай. Къде отваряш? Там бе. Софи, усмихни се за камерата. Софи? Аз стига вече. Дайте лупка за камерата. Оле, много сяка, май. Тук много тебе. Гледай бе, снима. Казваш го, че това. Там на късички. Здравей, Зуби. Айде. Ай. Ай на порно. It's